Това е Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега при нас в студиото е господин Кръстил Врачев. Добре дошли. Добър ден. Добре заварил. Благодаря за поканата. Вие сте един от кандидатите за 51-я парламент на Република България, представител на политическа партия Възраждане, номер 12, и сте водач в 17-ти многомандатен избирателен район, град Пловдив, областта. Точно така. Най-напред, защо решихте да влезете в 51-я парламент? Ами, това ще бъде третият парламент, в който, ако отреди избирателят, разбира се, ще бъда участник. Обаче три парламента, които ни събират мандата на един изключително нормален. Кратки, да. Изключително кратки, но пък доста динамични и доста интересни, разбира се, меко казано. Да. Особено последния работен ден на парламента. Точно така. Доста премеждия имахме. С цената на огромни усилия успяхме да стопираме това, което ни беше замислила коалицията ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Смятате ли, че спасихте работните места по този начин и труда на много хора? Парите на много семейства? За момента, да. За момента смятаме, но това не е гаранция. След 27 октомври, дали те няма да създадат отново правителство, отново да са в коалиция и по същия начин да се опитат да прокарат това решение. Всички говорим за духовното развитие, духовното израстване на нацията, но никой не говори за това, че за така съвсем кратко време духовните училища в България щяха да останат без финансиране. Да, точно така. И то от едно недоглеждане, според мен, може би и техническа грешка. Аз като член и представител на Комисията по вероизповедания се запознах в последните няколко месеца с този проблем. Проблема се стоеше в това, че самите духовни училища не бяха изрично упоменати в наредбата на МОН, към която спадат всички останали училища, детски градини и така нататък. Случайно ги е пропуснал. Ами, възможно е наистина да е случайно, защото след проведените срещи, които направихме в Софийската семинария, запознахме се с проблема, който съществува. На практика, духовните училища имат възможност да участват само в две национални програми. Едната от които е отново заедно, а другата е относно учебници и учебни помагала. Най-важната програма относно оптимизацията на персонала, по която се извършва финансирането на учители, които са пред пенсия, на практика те не можеха да участват и съответно не можеха да получат финансиране за това нещо. След като проведах разговор в Министерство на образованието, разбира се и министъра, и всички служители откликнаха доста бързо и поеха ангажимент духовните училища да бъдат включени още от тази година в програмите за финансиране, като от следващата година вече и самия проблем ще бъде решен и ще бъде коригирано в самата наредба. Да, но има още един проблем, господин Врачев. Дълги години ние говорим за въвеждането на вероучението в училищата. Точно така. Което е много важно. Абсолютно. Аз тук лично смятам, че църквата трябва да има много по-голяма роля в българското училище, в образованието на нашите деца и в частност, мое мнение, че трябва дори в семейството да заема много по-сериозна роля, отколкото е към момент. То ще заеме, когато го има и в училище, когато децата се запознаят с тази материя. Точно така. Ние като християни, като православна държава, трябва да се грижим за доброто отглеждане на нашите деца, ако мога така да се изразя, и съответно да се стараем да спазваме християнските ценности, а не така наречените и наложени отвънка европейски. Обаче вие ценности. Успяхте с духовните училища. Какво стана с една много болна тема от вашия регион, техникума в Карлово? Ами, това беше също една голяма победа. Към момента... Апетитно място е. Апетитно място доста в центъра на Карлово. Към момента Министерство на образованието и в частност министър Галин Цоков съдействаха за това да се спре тази така или иначе незаконосъобразна процедура, понеже от самото начало Общински съвет Карлово по предложение на кмета господин Каба Иванов прие една докладна записка и прие решение, с което да стартира процедура по
сменянето принадлежността на самия техникум. Тоест прехвърляне, на прост език казано, прехвърляне на училище от държавна към общинска собственост. В тази връзка обаче бяха организирани и доста обществени обсъждания, които бяха прекъснати от общината и на практика не се даде възможност хората да изразят мнение и да споделят според тях какво е по-добре за самото училище. Което ни наведе на мисълта, че може би се крои нещо нередно спрямо училището, а и като знаем община Карлово какъв добър собственик е и стопанин в кавички, с право смятам, че хората от този реагираха. Регион, познавате го по-добре, да. И точно по тази причина, след редица разговори с министъра на образованието и в Министерство на образованието с специалисти и с хора от специално назначена комисия, която трябваше да разгледа случая дали е адекватно прехвърлянето на училището от държавна в общинска собственост. Аз искам да кажа на нашите зрители, че след вашата намеса, хората в Карловско получиха обезщетение след пожарите. Ами, все още не са, нека да бъдем точни, но... Беше им обещано тогава. Беше им обещано. По принцип проблема беше такъв, че след пожарите община Карлово не обяви частично бедствено положение. И което лиши земеделските стопани, които бяха пострадали от самите пожари, да кандидатстват за обезщетение. Да, но площите са опожарени. Те какво са опожарени, значи, но... не е обявил кмета? Да, по решение на общинската администрация такова бедствено положение беше обявено. Но след разговор с министъра на земеделието, увериха ни и дадаха възможност на хората, които са пострадали, но в същото време нямат възможност да... кандидатства за обезщетение, нали, че те ще бъдат обезщетени. Към момента парите, доколкото знам, все още не са отпуснати, но мисля, че това ще стане в най-скоро време, в най-кратки срок. Края на краищата, бихте ли казали какви ще бъдат целите на Възраждане в следващия кабинет, парламент 51-ви? Каквито са били и до сега. Промяна на модела на управление. Вие сами знаете, че ние имаме приоритети и точки, които сме поставили, които няма как да отстъпим от тях. Провеждането на референдума за запазването на българския лев, американските бази в България, въобще предоговаряне на условията на членство на България в Европейския съюз. Знаете ги всички тези неща и ние ще продължаваме да работим за тях и за осъществяването като наши цели. Така е. Вие, понеже споменахте и за целите, днес имате една много интересна инициатива. Дайте шанс на мира, да, в няколко града на България. Точно така. Виждаме какво става около нас, на няколко стотин километра. Разгарят се не един, а вече множество конфликти. И смятаме, че трябва да дадем шанс на мира. И по този начин искаме да покажем мнението на болшинството от нашият народ, че всички искаме България да остане неутрална и мирна държава най-вече. Ще опазите ли, ще успеете ли обаче да опазите българските деца от чуждите влияния, които се насаждат според вас в училищата? Твърдо сме решени и да, ще ги опазим. Така смятаме и сами видяхте с приемането на Закона за училищно и предучилищно образование. Поправката, с която ние дадахме дефиниция на нетрадиционно сексуално, нетрадиционно сексуална ориентация, това беше и прецедент, между другото, защото ние дадахме пример в целия Европейски съюз и сега на практика доста държави взимат от нашия пример и започват да вървят по същия път. Ако щете, и това се превърна в световна новина, понеже дори ООН излезна с коментар по случая. Така е, да. Така е, но ето сега ние не можем да, така, да съставим стабилен кабинет, за да се решат окончателно важните въпроси за държавата. Имам така чувството, че вече пролет, лято, есен, зима, ние си имаме избори. Постоянно. За съжаление, да, така е, но ако един народ се е уморил от избори, то значи се е уморил от свободата си. Демокрацията не е само права, а има и задължения, има и методи и начини, по които трябва да отстояваме тази свобода. И именно един от тези начини и методи е провеждането на избори. Вас ви така включват като втора позиция в социологическите проучвания. Да. Но с кои партии бихте работили и с кои не?
в българския парламент, защото все пак, ако успеете да имате мнозинство, е добре, но трябва да има още някой. Ние многократно сме заявявали, че ще провеждаме разговори с всички политически сили, освен с ГЕРБ и двете ДПС-та. Без значение кое е от двете. За нас те са едно. Така че с всички останали политически сили сме готови на разговори, но както вече ви казах, ние си имаме приоритети, от които няма да отстъпим. И за да не се повтарям, нали, само ще кажа, че един от тези приоритети е провеждането на референдума за запазването на българския лев. Новите мощности на АЕЦ Козлодуй, подкрепите ли ги? 7-8 блок? Да, но на каква цена? Никой не знае още. Точно това е проблема, че ние също не знаем. Към момента има едни разчети, които ние дълбоко се съмняваме, че те ще бъдат спазени и по нищо не личи и нищо не ни гарантира, че това ще бъде крайната цена. Така че сме изключително предпазливи и скептични към това, което се случва. Вие виждате, че непрекъснато се говори за купуването и продаването на гласове. Това е един от проблемите, но няма дебат, няма срещи, няма представяне на програми с конкретни срокове и числа, ако трябва, за средствата, които трябва да бъдат изразходвани. Точно така е, това е един голям пропуск тук. Купуването и продаването на гласове, ние го говорим от 30 години вече. Това е нещо, което всеки знае, че съществува, но реално нищо не се случва. Ако искат да го решат, ще го решат за 24 часа. Естествено. Да. Когато има воля, МВР може да се справи мигновено с този проблем. Виждаме обаче, че с това МВР, което е на Пеевски и на Борисов, няма как да се случи, за съжаление. В края на краищата вие сте специалист в производството на млечни продукти. Да. Колко палмово масло изядохме тази година? Ами много, вижте, вие засягате една изключително болна тема за нашето общество. И да продължа, какво бихте направили вие в този парламент, за да ограничите малко това? Един от приоритетите на Възраждане като цяло е възстановяване на нашия хранителен суверенитет. Mm-hmm. В частност сега, ако трябва да поговорим за млечните продукти и за палмената мазнина, това е продукт, който е, така да го кажа, вреден за консумация. Вреден е до толкова, защото той има кумулативен ефект и се натрупва в тялото. Не напразно да кажем на зрителите, народ... вие го знаете по-добре, но аз това, което съм чел, кравето масло се разтопява в организма при 30 и няколко градуса. Не, по-ниска е температурата. А пък това над 50 градуса. Някъде... Да. Точката на топене на, да речем, на животинската мазнина на кравето масло е около 22-26 градуса. Палмовата мазнина, която се използва в България, тя е с точка на топене най-често от 39 до 42 градуса, като има някои компоненти в състава на палмовата мазнина, които наистина на тях е необходимо над 50 градуса, добре, за да могат да бъдат отработени. Това всичко остава в нашия организъм, така ли? Както казах, това има кумулативен ефект и се натрупва в нашия организъм. Не напразно, ние сме водещи в списъка по сърдечно-съдови заболявания и затлъстяване на нацията. Ако вие можете да ми кажете това дали е едно успешно общество, една държава, която върви напред към по-добро, аз лично не смятам така. Само ще ви отворя тук една, понеже съм си извадил статистика, да, слушам, за последните години какво се случва. Искам да ви кажа, че през 2006 година в България са влезнали 12 000, малко над 12 000 тона палмова мазнина. За 2019 година са влезнали над 34 000 тона. Няколко пъти. Няколко пъти. Още нещо друго, един друг страскащ показател, мога да ви кажа. Мляко през 2007 година ние сме внесли 14 560 тона. Мляко или сухо мляко? Ами, тук под мляко имам предвид и сухо, и някои други, да речем, сметана, заквасена. Нали? Това е обединяващ показател, но основно е сухо мляко, защото то е с процента масленост под 1, mm-hmm, под 1%. Забележете обаче за 2023 година. Внесли сме 127 709 тона.
Значи млякото, млечко, което пием, то си е... Ами, което повдига един друг въпрос. Къде са нашите производители? Къде е нашето мляко? Къде са фермите? А колко мляко ни е необходимо за година, според вас? Според мен, сега да не спекулирам, но от тези 130 хиляди... Приблизително, да. Може би два или три пъти от цифрите, които споменах повече. Но, да речем, ние имаме в България също производители, ферми. Обаче, самата статистика показва, че от 2007 година, откакто ние сме влезнали в Европейския съюз, тенденциозно производството на мляко в България спада. Което е притеснителен фактор, притеснителен сигнал, защото ние на практика сме се изгубили до голяма степен хранителния суверенитет. Добре, аз ви разбирам какво трябва да се направи и какви са решенията на партия Възраждане, какви са вижданията за решаването на този въпрос. Ами, в момента аз работя по създаването, и това ми е приоритет, между другото, по създаването на действащи регулации и реален контрол върху използването на палмовата мазнина в хранително-вкусовата промишленост. В тази връзка искам да ви кажа само, че Европейския съюз като общност е най-големият потребител на палмова мазнина в световен мащаб. Около и над 50%. Тук обаче е момента да кажем, че самите плантации, които са, да речем, в Малайзия, да, Индонезия и така нататък, те са собственост на американски компании. Но забележете, в Америка палмовата мазнина е забранена за употреба. Така ли? Точно така. Не знаем. И в Европейския съюз имаше няколко пъти инициативи да бъде ограничено използването на палмова мазнина или забранено изцяло, но огромно лоби, което лобира съответно за интересите на тези американски компании, които са собственици на плантациите, попречи и това на практика не се случва. Пак ви казвам, не напразно, ние сме водещи по показател затлъстяване и наднормено тегло и сърдечно-съдови заболяване. Обаче никой в програмите си до този момент, може би вие имате виждане по този въпрос, е намаляващата вода в България. Да, това също е проблем. Ние как сме заложили... да спрат кражбите, това е? Кражбите, много просто, когато държавата е на място и следи стриктно. Ай, да не забравяме, че не на последно място, просто полицията и прокуратура трябва да си вършат работата. Нищо друго. Имаме закони, които обаче, за съжаление, не се спазват както трябва. Закони има добри, но няма санкции. Точно така. Както и за изборите. Ние сме длъжни по закон да гласуваме, обаче няма санкции. Точно така. И само да довършат за темата за напояването. Ние сме предвидели в нашата програма възстановяване на поливното земеделие. Mm-hmm. Понеже само един пример ще ви дам. В съседна Гърция, ако да речем добива от един декар, пшеница стига до 2000 кг, при нас е едва около 400-500 кг. Имаме само 40 секунди. Съжалявам, ще ви поканя отново да поговорим по тези въпроси. Обърнете се към зрителите. Разбира се. Първо благодаря за поканата. Към тази. Уважаеми съграждани, скъпи сънародници, на 27-ми предстои много важен избор. Затова следващата неделя ви призовавам да излезете и да гласувате с номер 12 за Възраждане, защото е крайно време да кажем стига експерименти, време е за Възраждане. Много ви благодаря за днешното гостуване и да ви пожелая успех. Благодаря ви. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.